А какъв бански да избереш, ако стилът ти е натурал? Стилът ни се определя от няколко фактора, като основните са скелетната и мускулната структура. Момичетата натурал имат атлетични тела, изключително красив и изразителен раменен пояс, също изразителни черти. Анджелина Джоли е натурал. Дженифър Анистън също е натурал. Момичетата натурали са свързани с природата. Още докато стъпи на плажа, тя ще влезе във водата, за да поплува. Последното, което ще прави на плажа, е да лежи. Затова най-важен приоритет при избора на бански е комфортът. Банските трябва да са от естествени материи, също еластични. Те трябва да остават на място, докато тя се гмурка, скача от водно колело, играе волейбол на плажа или кара ветроходна лодка. Нищо не трябва да се увива около тялото и да се пречка или мистериозно да се разкопчее, докато плува. Обувки не. Тя ще предпочете да е боса. Или ако се налага, ще избере най-удобните такива. Тук нямаме излишни кимона, драми. Тя ще подбере лена риза, която съхне за 5 минути. И става за танците на бара след залез. Нещо, в което се чувства комфортно, свободна и себе си. Чантата ще е голяма, за да може да побере всичко. Слънцезащита, книга, шнорхел. Всеки нейн ден на плажа е изживяване, наситен с емоции и активности. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш да разбереш кой е твоят стил, прочети в описание.